Искате ли да разберете как да си върнете 45% обратно на вашата банкова сметка от нещата, които така или иначе ги правите? Па сега ще ви покажа за какво 10 човека денес от Пловдив дойдоха в Пазарджик, за да си пият кафето. Това го правя през мобилното приложение MyWorld. Защо? Защото денес в Bubble Station ни връща 45% обратно. Как става това? Го намирам Bubble Station Пазарджик, си я сканирам касовата бележка, целостната. Въвеждам данните, проверявам дали е всичко наред. Само трябва да го въведа номера на касовата бележка. 5. Всичко е точно. И си получих на моите изхарчени 7,50 лева, си получих обратно 3,37 лева. Така че заповядайте денес и вие, за да си се напиете кафе и да се наслаждавате на 45% на вашата банкова сметка. Доколко искате да разберете как и вие да получавате 45%, пишете ми 45 в коментарите и ще ви изпратя линк за безплатна регистрация.